Викам, какво правиш тук, бе, викам? Ти ще смъркаш, викам, я нареди, викам една линия, ти като ще смъркаш тук. Кога ги, вика, тръгвам и така с чашката и слеза надолу по стълбите. Всичките се изнесаха, качето евро и тя беше горе. Тя вика, такова, вика, Радо, вика, масата да ми дадеш дюшека. Тя пък тая взимаше дюшеците. Да, кълна са. Качето евро стана един панер, иска дюшека. Искала дюшеците там от Панагюрище, след предаването от Нани, вика, искам да едва дюшека, вика, да ми дадеш от матраците, вика, след предаването на Радо му, вика, качето евро. 2 матрака, вика, от Нани, вика, за мен и тая кръглата маса, вика. Да, бе, честно ви казвам, бе, всичко е на бартер. Знаете ли какви ми шушамиги са? Това никога не бих поискал матрак. Аз имам такива матраци, където те не могат да се позволят да ги вземат на бартер. Да, наистина, както иначе тя е сладка, Дуда. Много е сладка, обаче може ли така да иска тия матраци на Нани? Аз не бих спал на тия Нани. Те са отвратителни. Значи само темпур. Темпур и евентуално за другите стаи. Нали, моето main bedroom е с темпур, а другите стаи са с Magni-Flex. Италиански матраци. Dreams, какво беше това? Не знам какво е това Dreams. Само темпур. За винаги. Много съм цапам, значи, що така прави. Много съм напих. Останали в добри отношения с някой... Сега, значи постоянно ме питате дали съм приятел с някой от съквартирантите. Аз никога не съм бил в добри отношения с някой от тях, за да остана в добри отношения. Аз не ги познавах. Като изключим Диона и Роузи, аз не познавах никой от къщата. Имах общи приятели с папи. Никой не съм познавал, само Роузи и Диона. Какви добри отношения да остана. И Ванко едно даже не го познавах. Не, познавах го, защото видяхме се в Качамак, в Драгалевци, преди да влезем. Теди ме запозна с него. Вика, не дей да казваш, че сме гаджета, че сме познати. Чакай, че сега ще ми направят нещо лошо на зъбите. Така. Бъди на лайв с СК Медуза. СК Медуза. Няма мнение за Преслава. Не я харесвам като изпълнител. Ще те урочасат. Кой бе? Те не могат да ме урочасат. Аз съм много красив. Принципно опитват се ежедневно. Не си бъркам в носа, аз се чеша по носа. Значи има огромна, голяма разлика. Няма такова нещо, че се чеша по носа. Значи си бъркам в носа. Чеша се по носа. Нямам търпение за новия сезон. За кой нов сезон? Той май няма да има. Нали, регистрираха някакво нарушение на продуцента. Мнение за Теди Александрова. Много е харесва, много талантлива, много гласовита, патичка, сладка. Ще изям джуките. Какво пием тази вечер? Какво пиеме? Пиеме водка с Кока-Кола. И с Кока-Кола с Hello. Андрей или Цветелина Янева? Андрея. Разбира се, Андрея имам поне 4-5 любими нейни песни, докато на Цветелина Янева само една нейна песен ми харесва. Така че Андрея. И Андрея има по-хубавите клипове, разбира се, и по-международните хитове, изобщо Андрея на 100%. Какво за Галин? Галин много го харесвам новото парче на Галин много, след малко ще го пусна. Просто няма от кой телефон. Може вече да си изключа микрофона и да пусна, да ми се зарежда другия телефон. Леле, нон-стоп коментари, не мога да ви прочита. Питай Александрова дали ни яде салата с Веро в Хепи.
Ами ако наистина сте сложили веро в салатата, много грозно от ваша страна. Това не е интересно. Знам, че постоянно се опитвате да правите някакви мръсоти на известни личности. Това показва само колко сте долни вие, че никога няма да бъдете като тях. Теди Александрова е една талантлива певица и не заслужава да изслагате